Материалът за скулптурата е на време припремен, оштампан и доставлен делегати на скулптурата. За седмицу скулптурата е футбол Кресави за Пиротско Волкова, предаден следващия ден билет. Първа тачка е да отваряме седмите, друга изборадни тела, ряд на преследнища, вътрешна комисия за запис, а два вътрешни записни. Третя тачка – извеща и вероятни комисии. Четвърта тачка – разбавяте на усвоение записника за предходна седмица скулптурата е окружно футбол Кресави за Пиротско Пирот. Разнователен слайн извеща Радов футболска сада за Пиротско Волкова и спущи структурна хронизация за 2017 година. По шеста тачка разнателен слайн извеща о финансово послование футболска сада за Пиротско Волкова за 2017 година. Седма тачка разнателен слайн извеща надзор на отбора футболска сада за Пиротско Волкова за 2017 година. Осма тачка разнателен слайн измена и допълна статута футболска сада за Пиротско Волкова. Деветата тачка е избор овлашеното лице да подношите прияви за измена и допуна статута код АПР-а. Десета тачка – разматене свани посолник о Радо. И единадесета тачка – текуча питане. Poštovani predsjedavajući, dragi gosti, delegati, uvidom u verifikacijalni stiče, verifikacijalna komisija utvrdila da na čelošnoj skupštini Pirotskog okruga od 30 članova, koliko je po spisku, prisutno 23, tako da je shodno statutu Fudbalskog saveza Pirotskog okruga ispunjeni su svi uslovi za večerašnji nesmetani rad i donošenje punovodnih odluka.